центъра на Киев бяха открити паметна плоча и площад на името на Димитър Пешев, един от българските политици, който през 1943 година е двигателят на спасяването на българските евреи. 75 години по-късно делото му беше почетено и в Украйна. България е единствената държава, която е спасила всичките си евреи. Затова по този начин ние още веднъж искаме да покажем и на Украйна, и на света, българския народ, колко хуманен, колко силен и в едно много мракобесно време успял да си защити евреите. Пред всеки един човек изниква ситуация, в която трябва да реши как да действа. Ние знаем делото на Димитър Пешев и смелостта му да направи такава крачка във времена на тежки изпитания. Бившият световен шампион по бокс в тежка категория, настоящ кмет на украинската столица Виталий Кличко, също беше на церемонията. Очаква се по покана на софийския градоначалник Йорданка Фандъкова той да посети България през есента. Днес честваме както денят на Киев, така и стороното от Димитър Пешев. Ментално, исторически и географски сме европейци. Затова искаме градът и държавата ни да станат европейски. На церемонията беше уговорена още една среща на високо ниво. Тя ще е, когато бъде завършен пътят Болград-Рени. Именно Болград е един от най-големите градове, населен с българи в Украйна.